Оригинална рецепта за шкембе чорба. Необходими продукти: 1 кг телешко шкембе, 1 кг прясно мляко, 2 супени лъжици олио, 2 супени лъжици масло, половин чайна лъжица червен пипер, сол, 4-5 скелитки счукан чесън, около 100 мл оцет за поднасене, червен лют пипер. Начин на приготвяне. Измийте и почистете добре шкембето. Сложете го да се свари в тенджера под налягане за около 50 минути, след като заври или малко повече. Ако нямате тенджера под налягане, го варете в обикновена за около 3 часа или докато омекне добре. Извадете шкембето, изчакайте да се охлади и го нарежете на дребни парчета. Бульона оставете добре да се изстуди и оберете образувалата се лой отгоре. Прецедете бульона. Загрейте маслото и олиото в тенджера и запържете червения пипер за кратко. Долейте постепенно при непрекъснато бъркане прясното мляко, а след него 1 литър от телешкия бульон. Щом кипне, добавете сол на вкус и нарязаното шкембе. Оставете да повари за 5 минути и свалете от котлона. Счукайте или пресовайте чесъна и го разредете с около 100 мл оцет. Поднесете тази чеснова притурка в купичка към шкембе чорбата заедно с лют червен пипер в друга купичка. Да ви е вкусно!